Стопанството на Цветан Миков се отличава с висока култура на земеделието и с иновациите, които се прилагат тук. Миналата година Миков се доверява на хибридите на Байер и на растително-защитната им схема. Сега на жътва отчита прекрасни резултати и споделя, че и занапред ще се е багира, белана и други предложения на Байер в селекцията на рапицата, защото вече е убеден в качествата им. Казвам се Цветан Миков, обработвам около 45 000 декара в няколко села на Плевенска област. От 14-15 години сме в земеделието. За първа година ние използваме рапични хибриди на фирма Байер. Това са багира и белана. Отгледахме ги умишлено, не на малки парцелки от по 5 декара като опити, а отгледахме като масов посев от 60 и 80 декара. Приложихме технологията на фирма Байер по отношение на пръскането с препарати, единствено и само с препаратите на фирма Байер и с завишени торови норми и сидбени норми, също по препоръка на фирма Байер. Рапицата на фирма Байер, независимо от високата гъстота, засяхме с 65 бройки и рекултирахме между 60 и 65 до жътва. Тези хибриди имат склонност към разклонение, независимо от това, че гъстотата е висока. Това беше единия фактор за увеличение на добива, тъй като получихме 543 кг от багира и 524 кг от белана. Но също така и приложението на в ранна фаза на пролет на развитието на цветоносното стъбло на голяма доза фоликур, това според нас допринесе за развитие на допълнителни разклонения и независимо, че посева беше гъст, той беше и разклонен. Много положителен ефект при такава гъстота е спирането на плевелите дори в такава дъждовна година. Вижда се много добре, колегите, които са запознати, знаят колко дъждове паднаха. Независимо от това, ние нямаме развитие на никакви плевели. И жениме спокойно. Минимум една трета от площите ще заложа на хибридите на фирма Байер за следващата година. Това са някъде около 5000 декара. За мен те са изключително адаптирани към условията на нашия климат. Тези хибриди действително оцеляха много добре, независимо от дъждовните условия. При някои хибриди се получи разреждане. Много добре също така беше покарването и в сухите условия, които имахме в първите дни на есента. Но важно е да отбележа, че по настояване и по съвет на специалистите на фирма Байер, ние засяхме рано рапичните хибриди. Най-важното, което трябва да притежава, това е да бъде устойчив на полягане. Кълниемостта вече е ясно, да има склонност към разклонение, да бъде устойчив на болести, да не разпуква шушулките, независимо, че се използват или пила, но когато и генетично това е заложено, също така е добре. Това е добре дозирано при хибридите на фирма Байер и това, което е в и сухи дъждовни условия и също така при едни по-такива екстремални условия, каквито имахме рано тази пролет, имахме дори замръзване на долните листа, нали, в месец март, хибрида се разви с една много висока гъстота. Може би плашеща много земеделци, но в нашите условия, нашето лично мнение на мен и на агрономите е, че трябва рапичните хибриди да се отглеждат на по-голяма гъстота. От 60 до 65 рекултирани растения, тъй като по този начин те действително противодействат до края, до жътвата си на развитието на всички плевели в рапицата. И вторичните заплевеляване почти не се наблюдават. Германия и Франция, да, при 25-35 бройки, но явно заплевеляванията са различни, поради различни почвено-климатични условия. Вероятно е това.